al dinlemek zor. Yani hem ağladım hem anlattım. Adını dağlara yazdım. Masal dinlemek zor yârim, hem ağladım hem anlattım. Tövbe etmekte zor yârim, bir daha öyle sevmekte. Ömrümde bir kere yandı kalbim, bu canı sana vermekte. Aşka tövbe etmekte zor yârim, bir daha öyle sevmekte. Ömrümde bir kere yandı kalbim, bu canı sana vermekte. Özledim gitme deseydin yârim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yârim, elini tutabilseydin. Özledim gitme deseydin yârim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yârim, elini tutabilseydin. Özledim gitme deseydin yârim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma thank you.
değil bu. Gidenin kazandığı hileli bir oyun bu. Sen bana bakma, belki de en doğrusu bu. Bırak beni, sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Bırak beni, sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri thank you.
Гладач ли ще трябва, ще трябва, ага, гледай. Отивате и тук, що да го правите? Ага. Те ли да го обличам, че го взимахте вила? Е, вчера го пробвахме. Е, пробвайте, ай, гледай. Какво ще трябва правим сега? Е, не знам аз, нещо трябва да се направи по въпроса тук. Хвърля 50 стотинки, там, ай. 50 стотинки стане работа. Е, не знам аз дали ще стане, ама... Дай, бай, да продам, айде. Не става. Чакай да пробвам, сега може да стане вече. Виж ръкава дали ще е добре на потника. На потника ръкава? Шивача ли не беше крояч? Еми не знам, нещо става. Той крояча като не може да изкрои, разбереш ли потник? Какво може да изкрои? Тук е добре за сега, ба. Вижте. Потника стана, ба. Било добре. Потника стана, ама не стане, ба. Взимахме дрехите, всичко беше нормално. Не знам, бе, виж ръка. И сега какво ще правим? Ръката ли ще скъсим? Ръка или ръка ще ходим долу? Тя ми да шиф. Да не ставате?
Трябва ако искате, вземете му ръката. Да скъсим ръката. По-бързо ще стане, нали ще... Жейте баш ръката, сега за слабата ще трябва. Я виж там крояча нещо да го прави. Ето за ризата там, да го прави крояча нещата. Дай да пробваме пак. Стана ли сега? Е, още малко сега ще скъна. Еми, не ми ще стане. А, удължава се, виж, удължава се. Проблема, виж. Удължава се, стигна и че как крутих ти това лапис до гера камера на ръчила? Още една кройка и ще се оправи работа. Ко става, що се държа? Още една кройка, още един път пришила, че ще знае за другия път. Вика, взима ти как, не гледах ли виж? Ама, верите ли, бе? Всичко точно беше... Казах, даже той снима човека, бе, там ще видите във видеото. Всичко е нормално, беше, виж, какво правихте, бе? Ема то вчера било, бе, с още... с още е станало нещо. Мишките ли гръзали, патарите ли? Аз не знам какво станало. Сега ще се оправи ли? Трябва да се оправи. Да видя, дали ще се оправи. Трябва първо да я занеса пришивача, трябва нещо да му се даде. Ето. А, така, дай сега да видя моето. Ех, този шивач ще ми излезе много солен на мен. Този крояч само, бе, той... Не знам, взете да работи повече в Белгия, пък не знам. Е, стана, бе, стана, бе. Е, крояча, значи... Ще ти да видим дали стане сега. Абе, то стана, ама музика няма очи. Ко става, не знам, и музиката ли пари иска нещо? Не е добре работа там. Нищо не знам. Кларнета ли се щупи? Кларнета ли се щупи? Ко стана, не знам. Кларнета, той кларнет трябва на майстор. Ей, май, на там отиват работи. Я да изсвири музиката и един кючек така да видим. Един кючек да им ко стане. То взет може ли те само пориза да играе, преди да са костюмира. Дай за малко. Дай за малко. Дай за малко. Дай за малко.
Не, трябваше от друга страна да го карат. Аз стигам, айде. Ай, този зет с музика играе, без музика ще може ли? Не, не знам. Еми, как? На един крак! Да, така! Ама кой каза на един крак? Той ли ще плаща? А, така! Който каза на един крак, той плаща. Ай, плати му, сега да играе на един крак, бе си много добър. Не трябва ни плаща, това става. Без крака не може ли без крака? А, без крака няма как да стане. Той го каза. Ето, ето на един крак да играе. Абаче без музика. Без музика. Ай. То не е пипия да го да вижда. А от кой човек иска го от четвърка да си взема? А, ето и бабата до мен! А, ето, види и бабата да помогне нещо там. Не, не става, не става. Няма кой да помага. Няма кой да помага, не става. Но как да стане, Жан, гледай го, като шмач. Да поправата може да направи. Я пробвай ти седем листа. Виж сега, виж. Обича да не мам. Дай ли да отива този човек, а как ще става? Кой ще правим? Добре, Денди, я пробвай сега. И че речите чокорад. Пробвайте сега, Денди. Сега пробвайте, Денди, дали ще стане. Сега ако ще стане. Сега стане. Голяма мъка да се кава. Тук не става. Чакай, чакай, виж. Ясно. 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 Краска, краска. Шивача ли? Не влиза ли? Малко, малко. Дай ще отрежем от крака малко. Дайте ножа. Ема сега вече няма да ходим кундурджи да търсим обощари. Той е кръкъл. Днеска затворена има газина. Кой ти да ги вземаш от обощаря? Погледа там. Еми не става, е. Не става. Пробва, може да става. И той е от петък вечерта ги е правил. Ааа, вие не пробваш. Я пробвай сега да виж там. Еми ще пробвам. Я пробвай да. Обратно ги за цари. Обратно ги за цари. А, сега става ли? Стана ли? Да. Добре. Кога ще бъде? Той е наново купил обувките. Да, но аз по-хубаво от пазара бе. Thank you.
Ти излезете номер. Покажи тази обувка на камерата. Малка, малка. Други мярки е бил. То са обещар на криво гледа. Той да не, я виж там опре нещо. На ракиени мярки е бил си. Чакай, едно ракия е пил, ай с баща ми ще прослуши. За това съм баща ми, баща ми той джипи. Баща ти и обощаря заедно ли спаха с нощ? Ей, може, може. То с баща ти не обох, че Ай, сега. Сега става. Да, става. Е, няко сега да попям. Не, попям от баща и мен не мога. Търсете му, да? Търси, търси. Виж как са, спей. Не, аз няма попям. Не знам, не знам. Кръстника да даде негова, това е да се правим. Да дам моята вътре. Ти ако пасти, ще тъни отгледа на... Ще бойте са... Дайте му пър да ходи да вземе на бързена. Ето ви. Ето ви. Ето ви. Не знам, къде му са папиони. Ето я. Той ли търси внима? Айде ви. Ето ви. Айде ви. Айде ви. Айде ви. Ето я, о, че ти е. И са чудем какво липсва на костюма. Те ли ще го запратим този зет Вижана? Майката къде е? Ти момиче ли? Волка ли ще го правим? Зет ли? Какво е ти розовото? Ама и този му си ти. Мъжко ли, женско ли, той момче ли? Може да го разберем, май. Къде е тази майка? Те ще го праща. Майката, майката! Те ще го праща. Как горди? Женско ли, мъжко ли? Как го направите? Тук изиска се. Идва майката, идва. На по-3-1 става. Как горди той дете? Мъжко ли, женско ли? Ага, роза, папионка. 3-1. Не знам, тази папионка не е обладка. Знаете, ще има. Тя е добре, бе! Ама не, Санчо! Тя е добре, бе! Тя е добре, бе! Давай! Еми, став! Ай, остава те! Отивате и аз кода напрес! Няма партнерки! Я купете някоя друга, а не го нова! Чакай, не можеш да излезе от някъде нещо, ама е! Аз беше добре, бе! Нещо научуваш му, това са много. Нова, айде, нова! Айде, другия път! Нова, айде! Айде, не можеш да спа пьон. Айде, тя ще е няма влезо, когато малко ще ли... Това да се реме, люби. Сега аз, манчи, искам от тебе! Ай, сега! Сега аз искам от тебе! Айде, не можеш да спа пьонката! Благодарам. Нещо няма да иду само и тогава ще идете. Може какво съм остане? Сложна работа и така. Сложна работа. Ама сам че аз ти казах, она е беше добре вече. И по-лесно беше за слага, ли? Ама... А, ситър, че го душа? Не е така. Не е тъй, нещо има на тази папионка, е! Ама нищо вече, е, аре! Ама не става, аре! Да го ги е вече! Трябва да го душа? Да го душим тук. Нещо трябва тук, не знам. Е, то взете едно нещо, като хората нямаше. Да внадим малко с сезала. Дай малко сезала, тел там. Карап, карап, по-зал. Късо е, гери, късо. Трябва да го душа тук. Мая, трябва още 5 лева, той като гледа. Нещо иска тази папионка, не мога да разбера. Ще намерим косура. Нещо иска, гледа. Червена пара ли иска, какво? Розова панделка ще сложи, мали. Знам, освен варианта на панделката да минаме. Нещо иска тази папионка, не е добър. Дай му петя да се радва там, дай му да се радва там. Ще ме изкара. Като снаха ще го изкара. Майката ще спасила. Ето, спаси майката. Айде, закача. Айде, майката спасила от това. Този зет като мед. Ама иначе като момиче ще издиза, който... Вече ли пред хората ви взявам сега две булки на сватбата? Хората ще се смеят, бе. Ай, колко ще се смеят? Няма деца да го пиша. Е, това е 30. 3-1, 7-1. 2 пъти. Аз имам към Гочо. 14
Аре, дайте музика за тези младежи. Аре. Ауе, този зет казаха музикантите, анава на Асурин, той кичек има. Музиката не е. Ало, да, не съм разправа, чел такова снещо, не съм виждал до сега. Да видим, ма. Да видим този зет. Ама, този зет много артист бил. Анава на Асурин, свидете, той кичек ще играе сега. Ще видиш, ще добре. Аре, да видим. Този зет много има артист. Ама падат пантоните, не може да играе човек. Той зато и не може да играе човек. Не може, аз да държа му пантоните. На концерт да се подобра. Ще нам се да ходя с него да го държа пантоните. Няма колан човек. Ти ще искаш пари да държиш пантоните. Как ще? Шанчова тогава става по-скъпо. По-добре, вземи един колан, по-добре. По-добре да вземем един колан там, да оправим. Кола сега има дупки. Има, има. Не ли ще има? Да, да видим сега. Ей, опа, ей! Ей, ей, големи джобо, ей! Големи джобо, ей! Големи джобо, ей! Не, сте се плани! А, това без дупки! А сега да видим, взете с колана как ще играе. Сега не можеше, защото падаха гащите. Да, тогава вече ще има неща. Падаха гащите и за те. Сега трябва да ги копати са. Бегат си но! Титаник. Титаник. Ай, дайте една музика за сега. Ай, да играй един кичер, че сега. Те им плана шпанния.
Savjeta rožame specijalno. Ajde, ajde Siminor, ajde. Thank you.
Haydi İsmail Çamo. Gelsin düğün sahibine diyoruz. İzlesiçki komşi. Hayda. Damadı kardeşine gelsin. Yaşa be damadı kardeşine gelsin. Haydi. Ho, ho. Haydi kardeş do. Sık. Thank you.
Sen aşamazsın. Çirmin girelim. Kaptan ya. Hadi müzik atada sveni malku. Müzikanti sveni.